EICMA 24. Фиера Милано. Проба с микрофончето. Истински влогари, ето ги, подготвят голямата техника. Не се почва така, бе. Почва се все така, пускаш го и казваш: здравейте, лайкайте, шервайте, сабскрайбайте, купувайте мърч. И към банката. И към банката падате на хора. Ние сме сега за Мотоизложение. EICMA, най-голямото мотоизложение в Европа. След известни премеждия с влаковете, метрото е спряно. Трябваше да хванем влак, но 10 минути. Тук сме пак в Chinatown. Всичко се произвежда, каски, бутала, всякакви аксесуари. Абсолютно всичко. Бар, кафе, ръкавици. Такова не бях виждал. Това е, какво е това? Sea Crusher. Това е нещо ново. Sea Crusher. 30 коня, 70 кг, 55 максимална скорост. Седалчицата с батерия, електрическо. Нещо като джет, нещо като скутер. Sea Rider. Малко с части е направено частно трудово. с части за колело. Като гледам отливката. Ама това си мисля, че е по-скоро някакъв прототип, отколкото да е нещо действащо. Възможно е. Тук някакви очилца. Тук още системки, най-различни. Кърпи, мърпи. Аха, да отидем на Харли Дейвидсън. Интересни якенца. Опа! Какво е това? Това са QD. Някой тук на ръба яко е давал газ, а? Яката работа. QD екзост, карбон. Тук е един бърз индиан. Още интересни неща. Някакъв рейсър, 1250. Bad Boy гараж. Това са някакви тунинговани. Вижте колко му е хода. Единият ход не е повече от 10 см. И естествено на Харли Дейвидсън не мога да се седне на нито един мотор. Тук е едно тотално мазало. Дигаме малко камерата. Само да не се изгубиме. Харлей. Всеки иска да седне, всеки иска да ръга. Искате да се снимате ли? Чакам да
Nolan, от тук виждам. Elf. Held, Biker Fashion. Custom Works. Интересно. Всеки иска да се снима на Country на Харлито. Тук има каски на Нолан. Тук някакви моторети. Харли Гърлстър. Харли Дейвидсън Гърлстър. За момичета. Значи само да ви кажа, днес е петък. Питам се микрофона да си оправя, сложих му Нямало да има хора през седмицата. Нямало да има хора през седмицата. Там са някакви облекла, мога да не ги гледаме. Харли с доста голям щанд. Ай, тук правят графити малко. TCX, много. Тук са все още облеклата. И отиваме към BMW. Айде, отиваме към Харлито. Тук са основно дрехи. Много дрехи. Готини костюми. Готини обувки. Още дрехи. Жилетки, бутуши. Хубави бутуши, кормила. И най-големия щанд, може би тук на Wunderlich, на BMW. Естествено, никакъв шанс да седнеш на някой от тия BMW-та. Много интерес, много голям интерес, много хора. Его F900 GS, F800, голяма опашка, всеки иска да седне. Не е зле. Би казал, че е добре. Добре. Това е тоя, дето ти казах, че е много нагъзен. 13 към 1. Но е готино. Сядаш ли? Ето го и новия Adventure. Естествено, много трудно може да се види. Това е с най-високата версия, опция 719, Акрапович. Акрапович колко ли е грозен. Има тук подгрев на седалката. Много добре ще ляка това копче за BMW. Но е леко грозничък. Sorry, excuse me. Тук е някакво тотално мазало. Пред прилича малко на пицачовка. Варчета, марчета. Някаката работа. R1300 трофи. Тук вече мога да се сяда. Пашката е огромна за сядане.
Може да не се изгубим тук това мазало. Видях ги. Тук всички искат да седнат. Sorry. Тоталното мазало. Много е зле на време. C400 GT и C400 GT. Не е зле. No, sorry. Много добра стойка, добра ветрозащита, голям екран, добра видимост в огледалата, копчетата щракат като на BMW, разбира се. Wonder Wheel. Бих казал доста добре. Като за 20 000 лева. Така, на къде отиваме сега? Знам, аз много искам да намерим ялаката. Още надолу, той има още места. Мисля, тук продължаваме надолу. Малкото BMW. Още едно BMW. Това е как 1600 GT. Така, това е този, който го гледахме при нас на нашето изложение. 1600 GTL. Хубави фарчета. Голям екран. Не е лош. Fog lights. Още един. Ето го и 1250 RT. Sorry. Всеки иска да се снима. Всеки иска да се качи. Хората се чудят, хубав ли е, не е ли хубав, удобен ли е. Разни възрастни такива водотащчета. Ай го и багъра там. Продължаваме в това ужасно мазало. Така. Акрапович, там да на Акрапович. Така. Какво има тука? Bosch. Segway. Can-Am. Да отидем да го видим Can-Am-а. Продължаваме. Някакъв кемпер. 320 волта, 20 ампер часа, 12 кВт. 570 Нм. 160 км в час. Това не знам как се кара, много е бързо за нашата категория. Can-Am. Отиваме към Can-Am. Ами това изложение може би е за 2 дни, ако иска човек всичко да види, всичко да усети.
Ето тук е една Африка, цялата е екипирана. Ето още едно BMW. Тук всички се състезават да покажат нови аксесуари. Крашбари, това са куфарите на мотора, това е трофито. Ето го адвенчъра, тук се вижда по-добре. Има интересни куки, има интересни гардове, мигачи. Седалката и сота. Това може би е тунинга. Подгревчето. Magic Wheel. Ето едно ТНР. Тези правят седалки. И сота. Известни седалки. Правят и с люди. Ето вижте седалките. Наистина много качествени. Много готини седалки. И показват продукти. Отиваме към Can-Am. Can-Am произведоха, канадска компания, произведоха тия мотори. Има ревюта. Интересни са на принципа на Rotax двигатели, обаче пробега им е изключително малко. Вижте за колко копчета тук става въпрос, като космически кораб. Там имате някакви две копчета, много грозни, голям екран. Горното е нещо като скутер. Има разни светлинки, двете светят яко. Тук има един голям трактор. Това е готино. Класическия. Това е Can-Am Bombardier. Всъщност Bombardier е компанията. Това е всъщност първия мотоциклет. Тук всъщност е електрическия мотор. Може да се види как е направен. Не е лошо окачване, хубав драйвтрейн. Водно охлаждане, малки радиаторчета. Батерията се вижда. Движението е изцяло затворено. Ето тук има още един. Пак не е лош. Rotax и Power. Единственият недостатък на тия мотори е, че имат пробег от около 120 км, което е просто недостатъчно за един истински адвенчър. Но това е живота. Който иска да е еко, плаща цената да е еко. Който не иска да е еко, взима новия GS Adventure. Те са направили Adventure Trike. 33 400 евро. Тук нямате лост. Сменяте от тук скоростите, бутоните. Имате тук като на совалката. Бутоните не са лоши. Много добре си кликат. Имате cruise контрол, плюс-минус. Подгреви на ръчките. Тук има разни празни бутони. Никак не е лошо. Тук нямате спирачка. Спирачката ви е тук долу. И защо това се кара много приятно и много лесно. Виждате какви са гуми и куфари. Големия Can-Am и продължаваме надолу. Тук пак има разни каски, екипировки. Ние търсиме щанда на Yamaha. Yamaha, CF Moto. Трябва да отидем да видим какво са изложили. Сега днес е петък, може би някои от моторите още не са показани. Не е имало официална премиера. Да отидем и там на KTM щанда. Сега ще отидем на KTM, ето ги мацките тук. Това е живота в Италия. Това е живота в Италия. Големи мотори и големи възглавници. Така, отиваме KTM. Полиспорт. Bosch. Така, какво друго има? Scorpion, Exo.
нашите каски на Скорпион. Скорпион е много готина каска, аз съм много доволен от моя ADX. Само че последните ADX ги направиха много тежки, ето го ADX 2. 250 евро. Интересното за Скорпиона е, че е доста малък. При мой размер М на мен ми трябва L. Айде към КТМ. Аз имах такава каска, ADX1. Единствено нямам карбонена каска. Не, че ми трябва. Виж Bosch какво са изложили с новия Super Adventure. И тук може да се види по-лесно. Новия Super Adventure. Много добър, много интересен. Bosch са го изложили, може би една идея по-лесно може да се качиш на него. 1390 S-Evo Cruise Control, Adaptive Stop and Go. Голям таблет. Интересни копчета, цъкат добре. Това копче цъка малко гадно. Този е с автоматичната кутия. Нямате тук ръчка. Това е Cruise контрола. Това ви е multi-jog. Up. Къде е down? Тук все пак имате тия копчета. Също цъкат добре. Ами новия Super Adventure. Не е лош. Кормилото е леко напред. Тук малко е странно, като се изправи човек. Не е лош. Трябва да има радар. Ето го радара тук. WP. Още какво извънземен е малко. Но тук е много по-лесно. Тук можеш да видиш новия Adventure по-лесно, отколкото там. Не, той не ми е, ма там, мисълта не е, че там не мога да се напием плед. Няма смисъл, айде ходим тук надолу. Аз исках да видя само новия Super Adventure. А тук... Да, тук мога да го видиш спокойно, а там не можеш. Там не мога да го видиш, да. Хората обаче се бутат там. Тук какво имаме тук? Газ, не. Тук е разни костюмчета. Континентал. Може да се размине, тук е батни мазало. Стана на КТМ е мазало, просто няма смисъл да се ходи изобщо. Това нещо обяснява. Тук е кутия Moto. Няма нищо интересно, това са някакви тия Moto, правят някакъв тунинг. Дай надолу да видим следващия павилион, който това е на Джей Коста щанда. Джей Коста, няма ги мацките. Виж Валхалата. Да, Валхалата е готина. Джей Коста, пак се избухнали. Въпросът е на Полини щанда. Карнето Мотано веднага се подпали, човек. Да. Sorry. Grazie. Джей Коста. Познайте този стикер, къде веднага отива, ще бъде залепен. Къде? На бургманчето. Ще го правим Valhalla Edition. Може да си вземеш стикерче.
Сейф мото има там. Добре, може би тук ще я маката също. Така, там е Сузукито, ако искате там да отидем. Ще се завъртим и така. После ще минем през Сейф мото, те имат много голям щанд. Тук пак каски, Бенели. На Бенели ще отидем. AGC, тук има разни фарчета. Shoei, number one in the world, AGC. Тор екипировка, много екипировка, прекалено много екипировка и не много мотори. Поне са разхвърлени, не можеш да отидеш в един павилион да видиш всичко. Сега отиваме към Сузуки. Ето тук един бърз. Да видим Сузукито. Основно вървиш. Няма край това вървене. Малките бургмани. Тия бургмани бяха по... Ето го Бургман 400. Бургман 400. Никак не е лош, това му е цената. 218 кг, 429 коня. Доста зле. Бургман 400. Така, това е големия Бургман, но с алтернативна система. Ето къде му е двигателя. Да си зареждачка на място на двигателя. Също взима двигател. Много интересно. Изместили се го отзад. Това му е резервоара тук. Виж на водород. Виж къде са му сложили двигателя там. Къде му са му сложили клетката. Отзад е двигателчето малкото. Това пак е 400, но на водород. Това е много яко. Това е без пари би трябвало да е визия. Ти го зареждаш. Виж това странна зареждачка. Да. Високо налягане. Така, тук е много интерес. Сузуки 800 да е, може би. Вестром. Стария Вестром. Пак стария Вестром. 1050. Вестром. Sorry. 242 кг, 107 коня. Какво да кажа? Купари. Рамаза. 800 да е. 800 да е. Не мога да кажа, че е лош. Като за 20 000 лева, копчетата са малко китайски. Штракът малко китайско. Това за мигачите не е лош. Имаш круз контрол. Имаш аварийки. Не са лоши. Долу педалчето е. Спирачката не е лоша. Това добре се усеща. И като цяло добре се седи. Може с два пръста. Добре. Не бих казал, че е зле. Ето ги тук. Красивите.
Suzuki. Разбира се, че се снимат. Всеки иска да се снима с тях. 800 Вестром. Излизаме от щанда на Сузуки. Поне се опитваме. Тук какво е? Пак 800 ден. Те нямат много модели. Каквото такова. Нерва. Това пък какво е? Ей, всеки иска да се снима с нещо хубаво. Всеки, казвам, иска да се снима с нещо хубаво. Продължаваме напред. 800 да е. Тук пак някакви екипировки. Знам си какво. Moto-it. Shoei, AGC, огромен щанд на AGC. Огромен, много каски. Значи, каските са се превърнали в някаква... Оп. Хубава е маха, нали тъс ще е маха? Ето ти е маха. Да бе, да, шегувам се. Мото Морини на там. Битубо качванията. Каски, премиер. Още каски. Бенели. Ето и тук хората се снимат. Всеки иска да се снима. Всеки се снима. Ало. Всеки иска да се снима. CF Moto. CF Moto са китайска марка, но както виждате не са в китайските павилиони. А са до Ямаха. МТ, 700 МТ. ...700 кубика, 60 метра, 50 кВт, 258 кг. Много тежък. 700. Този е 800 MTX, новия MTX. 21 цола. 60 метра, 800 кубика. О, има втори резервуар. Е интересно дали това е фабрично. Много ниско, пластмасово. Спици, може би е с... не е тюблес. Не пише какво е, но най-вероятно не е тюблес. Бетоните са пак малко китайски. Резервуара му другия е долу, както се вижда. Оп. Нови MTX. Копченцата цъкат доста по-добре, бих казал. Доста добре цъкат. Обаче това е съвсем разбито. Имате настройки на окачването, релоуд. Резервуара е ниско долу. Големия дисплей. Добре се седи. Не бих казал, че е зле. Тук е един футуристичен. И това трябва да е големото CF Moto. Към него има най-много интерес. MTX-а. Към MTX-а, той виждате вече е с CF800 SA.
казва, че е зле. Интересен е. Аха, има дигитално окачване. Електронно окачване. Интересно. По-голям дисплей. Интересно е колко пари ще бъде това нещо. CF Moto се превърна в много голям производител на мотори. Покрай KTM успяха много да тръпнат. Ама така е, този е интересен. Електронно окачване. Бенели. Сега да видим Бенели. Бенели ръка. TOA групата също. Интересно. От степ. Въпреки всичко, китайските мотори не са китайските щандове. Бенели са направили много добър щанд тази година. Доста е шумно, не знам дали се чува нещо. Бенели цара края, там има едно интересно Бенели. Весни 35 кг, плюс 9 кг, от цена е Солари. 70 Нм, 70 кони, 2 цилиндъра. Отпред пак беше на притушовка. Един класически модел. Никой не иска да седне на него. Аз ще седна. Не е лошо. Китайски копчета. Империал е 400. Определено Бенели знаят как да превишат клиентела. E-Mobility. Класа. Отидем надолу. Още CF Moto. Мотора от филма Oblivion. Да. Не, може да има нещо общо, но по-скоро не е. По-скоро е City Moon, някакво, какво е това? Някаква концепция пак, извинявай. Виж каква едноботална предна спирачка има това. Никой вече не използва такива. То на Луната не ти трябва А, да. Китайците просто... Да. Ама те последните години, не забравяй, че CF Moto и KTM са почти една и съща фирма. не е ли като мотора? Нещо подобно, да.
Трон. Grazie. Certo, sempre. Hi. Hello. Шима. Да, на времето влизах в един такъв, вече не. Имах един червен, да. Една цяла част. Тук имаме МИФ. Гърнетата МИФ. Доста части за мотори и екипировка. Андреани. Тук има... Да, Вогето е там. Ако си харесаме нещо, завивам. Ако не, Тебе остана ли ти батерия? Дай тук да видим Мото Морини. Мото Гузи не ги видях никъде. Тук на Мото Морини щанда, гледай какво става. То нали се сглобява в Италия с китайски части. Мото Морини. Мото Морини. Как му кликат копчетата? Не са съвсем китайски. Абе и Honda никъде не видях. Да, тук надолу. Новия Escape. Още един. Старото Мото Морини. Тук показваме моторите Мото Морини. Какво е това? Corsaro GTA. Интересно, Brembo спирачки. Тук се забихме някъде, това е някакъв щанд. Да. Ама интересно, Honda не видях никъде. Види къде е. Тук тия цял ден си търкат, да не казвам кое си търкат по цял ден, рибарниците. И... Кой е това сега? Мото Морини още веднъж. Escape, големия Escape. Големия Escape. и 200, V-образен. Може би тук е Honda, въпреки че не виждам. Ама би трябвало да са тук, няма логика да не са.
Никъде не съм ги видял. Много хубави шини. Папа. Това е много хубаво. Много хубави шини изкара. Това малкият, който се снимаше с моделката. Викаш светла му. Той му вика, усмихни се и той като се усмихна. Няма Honda. Шоуи. Може би има още едно. Още части. Garmin, Marmin. Prima uno e poi l'altro, dovete fare una dichiarazione a questa Ама ние пак на Сузуки дойдохме. ragazza, si porta a casa А то нататък нямаше ли друго? Не имаше паркинг там отзад на 24, повече няма. Това според мен да вървим и да ги вземем тия, ti lascio il microfono. защото ние с половината го минахме по ескалатора. Attenzione, Да. prima sì, Ама... Дай тук надолу, за да ни стигне времето да видим през другите. Добре. come ti chiami? No, guarda, А. Какво е това? Distributed. Honda Goldwing 24, не сядай. Don't sit on the bike. Very expensive bike. Harley Davidson. Street Bob. Don't sit on the bike. Има някаква много грозна чанта отзад. Това е яко, с дебелото окачване, карбонов калник, спортна седалка, Харли Дейвидсън, големия бабак, краш бари, 6 бутални спирачки, Road Glide, FTR. Много наточен. Просто... Да видим Пан Америката е там. Тук само за аксесуари, но имат разни мотори интересни, които може човек да види. Parts Europe. Ето една Пан Америка. Пан Америка Special. Очевидно са го карали. Брембо спирачки, куфари. Този мотор, въпреки че изглежда много тежък, всъщност е много лек. Добре, нататък ли бяхме? Да. Сега вървим само през тия щандовете. Добре. Ние имаме още пряко сили 1 час. Сайт 4:15. Да. Royal Enfield. Тук на Манджа Стрит. Бургерите са по 20 евро. Отиваме сега към другите павилиони. Това просто е толкова... Това е толкова голямо, че няма обикаляне. Толкова е голямо, че няма обикаляне това. Не знам сега кое на къде е. Да, там да видим.
Айде. Хамбургер 12 евро, 6 евро. А това е толкова огромно, че нямаш никакъв шанс. Тук какво има? Аха, още. Ай, така едно бързо кръгче. Бързо кръгче, така и... А, Honda. Ей, там са Honda. Тук пак някакви Бохемия. Всеки вече е производител, електрически мотори. Нашето изложение е Givi, Excel. Mobility Beyond, Honda. Направо отиваме към Honda. И ние си мислим, че имаме някаква индустрия, имаме някакъв пазар. Нямаме абсолютно нищо. И Италия, имай предвид, че Италия е около 60-70 милиона. Не е по-голяма от Германия, като население. Е, тук някакви диагностики. Това е невъзможно да се обиколи. Щанда на Honda е огромен. Тук пак снимат газелките. Honda концептуал. Urban Concept. Фантик. Също интересни. Магазин на Honda. Влизаме в Honda. Излизаме. Honda има огромен щанд. Триумф. Ей, там е щанда на Honda големия. Полини. Бях се обещал да дойда на щанда на Полини. Polini. Тук съм. Garmin. Още Honda. Много Honda. Много. Там нещо са се събрали. Forza. Аха. Ще купуват. Honda, Red Moto. Още Honda. Скутери. Mobility. Така се возиш на хондичката. Опа, ентето е там. Те са се накачили на ентето. Багара.
Имате. Багър. Никой не се качва на тоя. Ага. 750 хикс. Новия 750 хикс. Скуфари. Не е лош. За 20 000. Honda, number 1, huh? Thank you. Have a nice day. Хората питат дали могат да снимат, аз направо снимам. Продължаваме. Ретро Хонди. Страхотни. Африка Twin. Дакар. Африка Twin. Тук е Goldwing Hooligan. Стария Goldwing. Моторите, които могат да направят, не мога да се сяда. Сега да си намериме 16, които изгубихме. Новата Africa Twin, всеки иска да седне на нея. Honda DCT, RR, Triple R. Само вили да не изгубим. Тя е тука. Гиви, куфари, муфари. MotoGP, моторите. Дин Харисън, Racing UK. Супербайк. Ниси спирачни апарати, карбони. Нали знаеш китайците какво правят на тези изложения? Идват с едни Канони, Никони, Мега DSLR-и, штрак от всички страни снимат моторите и след това от снимките гледат размерите, почват да работят. И ето резултата е ясен. Caballero. Испанските мотори. Пикник. Аха, това е интересно. Ето това се казва подготовка F900. И може да си изготвите. Имате
Купи си всичко за готвене. Барбекю едишън. Барбекю едишън, да. Интересно е като минеш през 10 дупки, какво става с тая посуда. Да виж какво имаш? Може да си напълниш бира, вино, каквото ти душа сака. Това е ужас. На къде сме сега? Нататък не през. Айде. Отиваме на щанда на Малоси. Миналата година Смолки с клипчето от щанда на Малоси 10 милиона гледания в YouTube. Да видим сега. Тимко! Tell me, baby, don't be lazy, 'cause I'll make you go so crazy. Call my name. Това беше миналата година. Il nostro Roy è rimasto senza voce, ma io lo doppierò. Сега вече е взел микрофона. Ciao a tutti, oggi come va? Hello. Non viene. Ragazzi, c'è anche la Mariela per fare le foto. Direttamente da Santo Domingo, La Vega, la nostra stella dominicana, Mariella. Io voglio toccare le orecchie del coniglio là. Ние сме в тази посока. Ай. Да. Ламбрета. Тия са класическите ламбрета скутери. Ламбретата са класическите италиански скутери. Пуик. Сим. Ами, добре. Много интересни неща видяхме. Почваме да излизаме. Продължават китайските. Велосиферо. Каквото и да е това. Стелвио. Това е, да. Интересно решение. Ето го там мотогуцето, да отидем да го видим. €2490, а Honda Monkey, което е също нещо, е около 5000 евро. Газ от тук. Интересно. Тук разни куфари, GPR. Много Стелвио там, мотогуци. €85. €85 Travel. Ed è la regina d'Africa, la briglia Tuareg, bellissima
la rally ovviamente, Briglia. poi ci sono un sacco di altre cose domani. Sì, perché diciamo i trofei, poi c'è No, Stelvio. il programma off-road con le Glare Rally e poi è la parte poi culminante dello show con la Questo MotoGP. Mandeo. La MotoGP perché ovviamente Aprilia è in MotoGP, che cosa vedremo, cosa accadrà tra le altre cose per quanto riguarda la MotoGP domani? Allora, domani avremo i piloti della MotoGP, li avremo qui sul palco, ci sarà il nostro capitano Alessio Spargarò, vi dico anche che ci saranno una clip На къде вървяхме? На така ли вървяхме? А, не, така. Да. Ами... То май след това няма друго. Няма ли друго? Ами май няма. Риеджо. Испанските Риежо. Тия са испански. Риехо. Ако искаш, може да има? Не, няма нужда. Не, горе-долу. А? Cyclone. Това беше ехмата, тръгваме си. Много добре ни се получи, дори за малкото време, което имахме. То просто не може да се обходи това нещо, толкова е голямо. И докато стигнеш до гарата, няма страшно много време. И това е.